Следващата задача е за оценяване на тест на ученици. Тя изглежда доста обширна и голяма, но всъщност като логика е много простичка. Имаме някакви верни стойности, които се запазват в масива keys с верните отговори и за всеки един ред от отговорите на учениците проверявам колко съответстващи отговори има между ключа и отговора на ученик. Хубавото е, че последователността на отговорите е абсолютно еднаква, т.е. ако на позиция с индекс 0 в ключа имам буквата А, на позиция с индекс 0 в отговорите ще трябва да имам буквата А. Т.е. просто съврявам, дали на един и същи индекс има една и съща стойност. И ако има такава стойност, увеличавам една променлива, която бори колко верни отговора има. Така. Тук се създават двата масива. Масива с отговорите на учениците е двумерен масив. На всеки ред ще има отговорите на един нов ученик. Масива с верните отговори е едномерен масив. На всяка една кутийка от този едномерен масив ще има верния отговор за съответния подред въпрос. Размера на едномерния масив е number of questions, което тук съм си го направила в момента да е 3, защото се тества по-лесно. После може да го направите какво число искате. Размера на двумерния масив за брой на редовете взимам number of students. Колкото ученици имам, толкова редове ще имам, а за броя на колоните взимам number of questions. Колкото въпроса имам, толкова колони ще имам. И така на всеки ред ще сложа отговорите на един ученик. Създавам си скенер, с който да чета от конзолата, въведени от потребителя стойности. Тук прочитам ключа, цикъла, който чете верните отговори, се извърта number of questions пъти, т.е. колкото въпроси имам, толкова пъти ще попитам за верния отговор. Всеки път питам enter answer for question и после добавям j плюс 1, за да излезне съобщението въведи отговор за въпрос 1, 2, 3 и така нататък. j плюс 1, защото j тръгва от 0, за да може моето съобщение да излиза от 1 нататък, добавям плюс 1. Това не променя самата стойност на J, просто козметично променя дизайна на програмата ми. Така, важно е J плюс 1 да се сложи в скоби, защото иначе ще получа за първия въпрос Enter Answer for Question 01. Ако няма скоби, обграждащи J плюс 1, първо стойността на J ще се долепи към стринга, ще стане 0 и после числото 1 ще се долепи към стринга, ще се напише 0,1. Така че тук е важно да има скоби. Четенето на char от конзолата става по интересен начин. Прочитам реда и понеже next line ми връща данни от тип string, аз прочитам char at 0. Първия char от стринга, който се намира на индекс 0, чара, който се намира на индекс 0. И това всъщност, ако аз въвеждам по едно чарче наред, ще ми даде точно чара, който съм въвела. Много е странен този начин, но няма функция next char. Затова трябва да използваме next line или функцията next, които четат стринга, който е въведен, и с char add да вземем първия елемент на този стринг. По същия начин въвеждам и отговорите на учениците. Тук по-различното е двата цикъла, които се въртят, понеже става въпрос за двумерен масив. Горния отговаря за всеки отделен ученик и когато влезна в него, ще прочета всичките отговори на един конкретен ученик. Например, когато А е равно на 0, ще прочета отговорите на първия ученик. Това става с втори цикъл, който се върти number of questions пъти и прочита всеки отговор на съответния въпрос, който ученика е дал. Отново използвам next line и char at 0, за да прочита първото чарче, което е введено на реда. Тук
имам J плюс 1 и I плюс 1, задам въпрос от типа Enter answer for question 1 for student 1. Отново важно е да има скоби тук. И последното нещо е да проверя оценката на всеки ученик, като обхождам първо в горния цикъл всеки един ученик и за всеки един ученик създавам променлива correct count, която в началото е равна на 0 и ще брои колко верни отговора е дал този ученик. Във втори цикъл си извъртам всичките отговори, които е дал и сравнявам отговора, който е дал, дали е равен на ключа. Като J и J осигуряват да се провери за първи въпрос дали съответства отговора на ключа за първи въпрос. За втори въпрос дали съответства на отговора за втори въпрос. Тоест тук използваме брояча J и при проверката на отговорите, които дава ученика, и при проверката на ключа, за да мога да си сравнявам позиция по позиция дали са еднакви стойностите. И ако са еднакви, correct count се увеличава с 1. Тук ще добавя едни скоби, за да е малко по ясно. Така, correct count++ се изпълнява, когато if е верен. И този цикъл ще обходи всичките отговори на един ученик, ще сравни с съответните отговори в ключа и където има верен отговор, correct count ще се увеличава. След извъртането на този цикъл се извежда резултата на съответния ученик и след това се преминава към следващия ученик.